Господин Димитров, коментира ви за мача първо. Разделихме си с противника по едно по време. Те бяха по-ефективни първото по време, отбелязаха това гол, ние не можахме. И с това спечелиха мача. Поздравяваме, поздравяваме. Какво ви попреча стигнете до изравнително падение при положение, че вторите 45 минути тотално доминирахте? И, да, имахме положение, не можахме да ги отбележим, но за съжаление е така. Не мога да бъда недоволен от играчите през второто по време, но не може да влизаме в матч така, не може да си позволяваме такова по време като първото. Искам да гледам отбора така, както игра второто, не така, както игра първото. Ние сме в такъв процес, че не можем да имаме постоянство. Какво давате изключително славото първо по време? Ето първо ще разговаряме с играчите, но имаме си своето обяснение, което ще им го кажа на тех, не на вас. Предвиждате ли кадрови промени на полусезон? Кадрови чак не, но със сигурност ще се опитаме да се подсилиме в някои линии, защото не можахме да направим тази селекция лятото, която искахме. Така че се опитаме да позасилиме нещата, със сигурност, ако намериме това, което търсиме. Като имена е ясно, че няма как да кажете, но като постове, къде е най-наложително да се подсили? Не, това не искам да го коментирам пред хората.